Като човек с определена аудитория, винаги съм се старал да остана естествен. Не те е срам! Това ли е обаче правилният път? Има ли смисъл от това усилие? Ако започна да качвам снимки като Gangsta Wannabe, няма ли да събера много повече публика? Днес ще се опитам възпитано и най-добронамерено да анализирам едни от най-фалшивите хора по социалните мрежи, които са и двете страни на една и съща монета. Пилинцата от Пловдив, Монако. И най-фейк пича на САЩ, Дан Билзерия. Келеш! Здрасти, брат! Пичаки, този клип се излъчва благодарение на моя нов партньор Incogni. Изтичането на персонални данни в интернет става все по-често с всяка изминала година и все по-опасно. Когато твоята лична информация изтече, какво става, знаете? Тя бива продавана на определени бизнеси, а те могат да я използват срещу те. Сетете се за всеки път, когато се регистрирате в сайт, за поръчка на продукт, за бюлетин или каквото и да е. Пределно ви е ясно, че папката ви спам в имейла не се пълни от само себе си, нали? И после какво става? Пишете Поничка в Google и след това ви изкачат 15 реклами на понички. Всъщност някой път дори не е нужно да пишете нещо. Google вече се е здобил с информацията, че обичаш понички. Добрите новини са, че можеш да поискаш от брокерите на информация да изтрият каквото имат за теб и така да си защитиш личните данни. Лошото е, че ще ти отнеме години, за да го направиш собственоръчно и да ги търсиш и да разменяш имейли. Тук идва Incogni и извършването на тази работа автоматично. Продуктът сваля персоналната ти информация от интернет, като първо автоматично се свързва с брокери на информация и ако те имат възражения, продуктът уговаря нещата по бързата процедура. В три лесни стъпки всичко се оправя. А именно, 1. Създаваш акаунт и казваш каква по-точно информация ти е изтекла. 2. Даваш разрешение на Incogni да работи от твое име. И 3. Просто си почиваш. Хубавото също е, че можеш да следиш процеса в реално време и как върви комуникирането с компании. Знаете ли каква информация обикновено се съхранява за вас и се търгува в интернет? Домашен адрес, телефонен номер, дата на раждане, имейл, роднини, образование, пълното ти име, какво пазаруваш и така нататък. Представете си сега някой, който не познавате, да разбере персонална информация на твоите роднини или просто телефонния ти номер. Или пък да станеш жертва на кражба на самоличност и някой да е изтеглил заем от твое име, защото има всички твои лични данни. Това би било най-гадно. Слушайте сега една схема. Вземайте продукта още сега, защото първите 100 души, които използват промокода, изписан тук и намираш се до линка по-долу в описанието, грабват 20% отстъпка. Както се казва, safety first. Благодаря за вниманието. Чуйте сега една логика. Фалшивите хора проектират това, което другите искат да видят. Те винаги искат да угодят на вкуса на отсрещната страна, защото когато хората ги харесват, те автоматично стават и по-популярни. Накратко, популярността е целта и те ще я постигнат независимо от всичко. Те се нагаждат спрямо тълпата. От друга страна, когато си по-автентичен, може много хора да не те харесат, съответно да придобиеш по-малка слава. Така ли е? Това според мен е и причината много хора с аудитория и не само в YouTube, но и в публичното пространство да спестяват да коментират важни или наболели въпроси, за да не изгубят някой друг последовател, фен и прочие. Всяко правило си има изключения, но положително мисля, че с развитието на социалните мрежи или още повече с развитието на TikTok, фалшивите присъствия ще са все повече и повече. Подчертавам, автентичен не значи прост. Това, че много умствено ограничени съграждани в България са известни, не значи, че непременно са автентични. Днес съм ви подготвил едни от истинските образи в интернет, хората, при които виртуалната самоличност и реалността са в тотален унисон. Хората, които могат да вземат награда за непринуденост и искреност. Пилинцата от Монако. Две думи описват всичко. Тотален парадокс. Край на историята, поука няма. То се е дъвкал, братко, то се е реагирало в YouTube, то се им се смяли, няма какво да преповтарям толкова тук. Само ще направя една бърза ретроспекция на най-големите абсурди и несъответствия около тази светска двойка. Това са хора, които отиват да досаждат на економа на Филип Плейн и да му дават писмо за шефа му, който им е най-добър приятел, видиш ли. Реакцията на човека казва всичко. Тук оставам безмълвен. Празнуват рождени дни с торта Филип Плейн и кебабчета с пържени картофи. И тук също оставам безмълвен. А този статут обаче някак си контрастира с реалността, където не Филип Плейн, ами Николай Бареков е кум на сватбата им. Тук безмълвността ми почва да става хронична. Също, едното пиленци от много Монакота и Ривиери, като се върне в България, пътува с междуградски автобус. Из БДЖ. А двамата заедно си правят екскурзии с тротинетки. Това за мен е
За мен е падение. Тук вече съм безмолвен до живот. Ама има и още. За да подкрепи семейния бюджет, тази автентична дама не рекламира луксозни яхти, ами по-скоро... Здравейте, скъпи приятели! Аз съм Нив Димитрова, по-известна като пиленцата от Монако. В момента използвах таксиметровите услуги в Слънчев бряг на най-луксозното и най-известно такси Евгений Такси. Евгений Такси, брато. Осъзнавате ли колко е тъжно това и колко сме бълъци ние самите? Тези хора успяват да капитализират своята простота и невежество. И да си ултра фалшив, очевидно, работи. Вижте как се получава сега една порочна верижна реакция. Имаме фейк човек. Хората започват да се интересуват от него. Съответно, медиите започват да пишат за него, за да бъдат гледани. Съответно, даденият човек добива реална популярност. И накрая хората казват... Не правете глупави хора известни. Боли, не боли, това е истина. Пиленцата далеч не са единствения такъв пример у нас. Тук не говорим само за престореност, тук говорим и за ефекта Дънинг-Крюгер. Това е склонност на неквалифицирани индивиди да страдат от илюзорно превъзходство над другите, изразяващо се в надценяването на собствените способности. С две думи, аз съм ултрапрост, но не го знам и мисля, че съм много по-умен от другите. Имаме известни подозрения, че от този ефект страдат и голям процент от българските кандидати за слава в TikTok. Пичаги, ако харесвате това видео съдържание, може да цъкнете на бутона Thanks, за да оставите коментар с финансов стимул за мен, aka бъкшиш. Стремежът към съдържание, което да носи уж някакъв смисъл, коства нерви, усилия, време и липса на нормална работа. Това, че ме виждате на екран, не значи, че ползвам банкноти вместо туалетна хартия. Използването на бутона Thanks от ваша страна ще бъде подкрепа за мен да продължа труда си. Благодаря. САЩ има едно сходно по послание, далеч по-добро като изпълнение, но в крайна сметка отново абсолютно безсмислено явление в интернет. Големият американски силиконов будител Дан Билзериан. Факт, при него славата е наистина устойчива и абсолютно капитализирана и може би ще излезе по-дълготрайна от тази на пиленцата, но в крайна сметка стигаме отново до думата фалшивост. Известен е с прякора краля на Инстаграм, господи боже мой. Разбира се, първите ни думи, които идват в съзнанието ни, когато чуем това име, са единствено автентичност, естественост и натуралност. И дума не може да става да си помислим дори за някаква показно желание за слава, комплекси или пък малък член. Пределно ми е ясно обаче, че Дан не открива топлата вода. Моето момче, ти на къде си тръгнал? Мичо Пищола, там са връща. Дан Билзериан израства като богаташки син. Той и брат му Адам и двамата покер играчи са синове на корпоративния Уолл Стрийт магнат Пол Билзериан, който е осъден на затвор заради мащабни финансови измами за десетки милиони. С богат баща с хемаджия и позьорски снимки в нета. Класически БГ газар, направо нарисуван. Има толкова много неща, които можем да разкажем за този пич. Просто не знам откъде да започна. Всичко изглежда прекалено хубаво. Дан винаги експлоатира на максимум най-низките страсти в Инстаграм. Абсолютна показност, парадиране, фалшив лайфстайл и всичко, което може да ти докара примитивен хорски интерес. Ако Инстаграм фида ти е пълен с хора като Дан, най-вероятно подсъзнателно се комплексираш. He objectifies women on a mainstream platform, normalizing women as background rather than as actual human beings. In other words, you make women according to them props. Yeah, I mean, I guess I said the same thing about Hugh Hefner, right? I just take pictures and the women are there, so I don't know. I mean, it's all up to interpretation. I mean, people can. What is your interpretation? That, you know, I have a bunch of women hanging around. Oh, какъв peak male performance, толкова е мъжествен. Само дето пичагата има два инфаркта до 25, благодарение не на коктейли от зелени ябълки и цвекло, а по-скоро виагра и кокаин. Какъв неустоим олегнал мъж. Сигурен съм, че всички жени са около него, защото той има красива душа. За да разоблича този тотален фейк, ще припомня факта, че Дан разправя наляво и надясно как е бил американски военноморски тюлен. Много YouTube анализатори коментират, че това е просто поза за предмедиите. А достоверно видео показва същия тюлен в тотално затруднение да вкара джета си в морето. Клети, клети, Дан. Ето фалшив клип на човек, чието следване в Инстаграм може да ти донесе най-много някой фалшив комплекс за малоценност.
Ето и един клип от истинския живот на същия човек. О май гад. Oh my god. No! Oh, what the fuck, man? През 2014-та Дан Билзериан мята от покрив едва 18-годишната порнозвезда Джанис Грифит за фотосесия за списание Хъслър. Мръсница! Убеден съм, че сте запознати с нейното творчество и бихте й дали един Оскар. Ми, и тя за нищо не става. Дан обаче от газария я мята като абсолютен неандерталец и момичето си чупи крака. Джанис му иска 85 000 долара компенсация, съди го и губи, защото знаете, те са си монополисти и си уреждат всичко. Те са си монополисти, това не мога да се отрече. Този истински машкар всъщност дори не се извинява, когато чупи крака на човек. He actually did not ever make an apology, unfortunately. Which is the only thing that I'm sort of... Why? I did not ever hear sorry from him. Аз съм убеден, че всеки уважаващ себе си мъж би се извинявал на тази даровита актриса поне по няколко пъти на ден. Тя не беше проститутка. Тя беше курва. Едва ли този момент от перфектния живот на Дан е публикуван в Инстаграма му, сеш си. Продължаваме. Ето един пореден фалшив клип на Дан. През 2018-та той става армейски гражданин, защото е от такъв произход, така или иначе, и отива в спорната зона между Армения и Азербайджан на Горни Карабах, малко да избива комплекси и да стреля с пушката в полето. Да стреляш във въздуха. Ултра алфа просто. Отделно Дан е много запален по всякакви оръжия и винаги държи да покаже своите колекции в социалните мрежи. Даже веднъж с танк прегазва кола. За мен това е абсолютно доказан синдром на малкия член, ама айде. Това е Дан, който виждаме ние. А сега идва ред и на истинския Дан, който... отново е фейк. Его е те, тоя парцал. Дан е един от 30 000 души, които отиват на кънтри концерт в Лас Вегас преди 5 години, когато 64 годишен мъж открива стрелба по тълпата от 32-я етаж на сграда. Масовото убийство е най-голямото в историята на САЩ. Дан вижда уникална възможност да блесне и да натрупа още последователи и пуска живо излъчване в интернет. Holy fuck, this girl just got shot in the fucking head. It's so fucking crazy. След което маняка дори иска да вземе пушката на униформен служител, за да се прави на герой и за да може да засвидетелства и без това фейк присъствието си. Ето до какви крайности може да стигне човек, пичове, само и само да има повече последователи. Тук можете да видите как Инстаграм и твоята фалшивост в него буквално може да застраши живота ти. Благодарим ти, Дан, за смисленото видео наследство. За американците не знам, но със сигурност си успял да повлияеш поне половината ми сънародници в пълна филмарщина по мрежите. Исках да отделя няколко минути на този така естествен индивид, защото той е въплъщението на всичко, което не харесвам в социалните мрежи. За огромно съжаление, твърде много дами с силикон или момченца с черни колички на лизинг подражават на същия мироглед. Да се правим на такива, каквито не сме, за да ни харесат хора, за които не ни пука. Теглиш ли обаче чертата и погледнеш ли извън Инстаграм, те са точно като морски тюлен с затруднения в бутането на джетски или маняк на тема оръжия, който си пуска лайв при атентат. Печаги мога да заключа едно, особено за подрастващите. Ако имате пари и искате популярност, бъдете фалшиви. Ще сте дългосрочно известен въздух под налягане като Дан Билзериан. Ако нямате пари и искате популярност, пак бъдете фалшиви. Ще си получите славата било то за 3 седмици, 3 месеца или максимум 3 години като пиленцата от Монако. А ако вярвате, че популярността не е само цел и тя има и други функции, различни от лични облаги, не се правете на такива, каквито не сте. Не газарейте излишно и не фейквайте. Далеч по-бавно, но в пъти по-устойчиво ще стигнете там, където искате. Напомням, че ако намирате смисъл в това, което правя и то ви носи някаква ментална облага, може да благодарите с бутона Thanks,
чрез който да поставите коментар под клипа с бакшиш за мен. Предварително благодаря на всички дарители. Ако това видео ви е харесало, може да ми гласувате доверие с бутона subscribe и да се абонирате за канала ми. Цъкнете и една камбанка, с която платформата да ви напомня, когато кача ново видео, и така да станете първите хора на планетата Земя с достъп до него. Наскоро каналът ми стигна 150 000 и ако успее да стигне 200 000 до края на февруари, когато той ще навърши 4 години, ще се наложи да почерпя някак. Аз съм Чефо, това е каналът ми Чефо, моят труд винаги ще бъде за вашия кеф. Ай чао!